Хей, здравейте, мили приятели! Аз съм ЛСДК и продължавам с Факторио. Разбира се, няма да спрем, докато ни изстреляме ракета в космоса. Така, нека да видим какво съм направил този път. Този път приготвих за вас една влакова композиция. Трябваше да докараме желязна руда от много далече. Ето тук къде е на картата. И построихме влакова линия, която минава така. Влака завърта, връща се и всичко е супер яко. Нека да отидем на другото място и да видим там, където пълним. Трябва да влезем във влака, разбира се. Трябва много да внимаваме влака да ни блъсне, защото ни взима цялата кръв от раз в момента, както нямаме никаква друга броня, освен та, която обикновената. Отваряме влака и виждаме, че тук може да назначим линии. Ето тук е гарата, която... към която трябва да отидем. Ето тук. Айде. Ето тук. А това е гарата, на която се намираме, нали така? Я да видим пак. Да, добре, точно така е. От тук го настройваме автоматично или на ръчен режим да се движим. Тук е горивото, което съм заредил. Произвеждам вече твърдо гориво. После ще покажем от какво. И тук може да си го направим червен, зелен, всякакъв екстра. Много добре. Нека го направим малко синичко. Е така, лила влак. Що да не, лила влак. На гарата, тази Horde of the Files, Flies, Flies, нямам си на идея, това как трябва да се чете. Ордата на мухите, мисля, че. Сме задали условие да напълни инвентара до край. И тогава да тръгне влака. Гара Димитри Бауенс. Мисля, че може се, да се преименуват, но няма значение. Сме му дали, докато изпразни горивото. Нека да минем на ръчен режим. И да му дадем дай към следващата гара. Дай към следващата гара. Движим се с влака, той е супер бърз. Супер бърз е. Ето така. Ако случайно някой много го интересува как се строят тези релси, мога да направя отделен клип, в който строим влаковата линия. Ето тук съм направил тази конфигурация за пълнене на влака. Мисля, че е възможно най-добре е разпределено. От тук влизат, от тук влизат. Имаме смесители от всякъде. От тук малко повече се изпразва, не знаем защо. Разтоварят в ето тези съндъчета, които трябва да са червени според мен. Значи ще тръгне влака, защото съм отдал докато се напълни. Ей, не можах да ги оправя. Опа. Добре, някъде стреля някой. Унищожават машини, я да видим къде. Ето тук имаме проблем. Веднага в момента, който слезем от влака, ще отидем да видим за какво става въпрос. И тук вече разтоварват. Нека да отидем да видим къде е проблема. Имаме унищожени машини. Добре. Оп, той е гад нещастен. Той е гад нещастен. Унищожава машини наред. Защо не сложихме... Спокойно. Ето сега ще го направим. Просто тук вече няма... Нека да я сложим и да я заздравим. Къде може да я сложим? Ето тук ще я сложим. Колкото да я заздравим и после пак ще си я вземем. Нямаме нужда от тази машина тук. Ето така. Това също нямаме нужда. Нека да ги махнем тея. Оу, тук ме е прекъснал и линията. Гад мръсна. Вие какво пазите тук, шушо-мушо? Я веднага да направим лазерите. Да настроим. 4. Ще им сложим стълбче, то обаче не стига до където искаме, затова ще ги направим по този начин. Имаме стенички. Насякъде се разхождам с стени и лазери, за да може във всеки един момент да си направи установка и да се защити, ако стане така болезнено. И вземат да ме пляскат много. И съответно после релоудваш, защото сте убили. Така, нека да се заем с главната задача на днешния епизод. Да сътворим ето тези модули. Speed модул, първо ниво, второ ниво и трето ниво. След това трябва да направим модула за ефикасност,
първо, второ, трето ниво и след това продуктивния модул, който са три нива също. Това ще причини брутален шок. Брутален шок на нашата фабрика. Ето тук едно, още една дет не работи, още една дето не работи. Сигурен съм, че ако минам по всичките си полета, където имам такива неща, се произвеждат. Ето да покажа електрическите пещи. Вижте, какви са яки. Так, те нямат нужда от гориво. Не работят по-бързо от другата, но имаме една линия по-малко. Так, какво ще я да казвам? Там какво примигва? Нещо примигва. Добре, тук произвеждаме твърдото гориво. Тук произвеждаме бетон. Някой в епизодите ми напомни, че може да си правим ето такива пътеки от бетон. Имаме ли бетон? Нямаме бетон. Нека да го вземем този бетон. А, ние не можем да го вземем. Да, веднъж сложен. И аз всички да го вземат. Така. Да речем ето това парче ще вземем. И може да си направим една пътека, по която да ходим малко по-бързо. Виждате ли? Малко по-бързо ходим. Оп! Оп! И забавяме рязко. Но това е огромен разход. Огромен разход, който в момента наистина нямаме нужда да си го причиняваме. Така, нека да съберем и това, което не работи. Още нещо имаме ли? Доста машини ще събера, ако обиколя така. Продължават да ме нападат. Къде? Ето тук. Както виждате, доста са ме заобиколили. Трябва отидем да го отремонтираме това. И най-вероятно ще поставим там лазери. Защото ми писна тези тапанари да ми лазат по нервите. Ето вижте как са ме наобиколили хубаво от всякъде. Трябва по най-бързия начин да се изнесем от тук, от тази планета. Възможно най-скоро. И то ще е много скоро. Така, нека да отидем да сложим тръбите, защото ще спре притока на нефт. А ние искаме това да се случва. За сега няма да ходя да унищожавам вредители, тъй като това вече ви е познато. Извинявайте. Така, гледаме всеки. Оп, ето това не работи. Защо? Защото тук го няма. Така, и ето това го няма. Добре. Нека да сложим тук няколко лазера. Ето така ще ги пръснем горе-долу. Два тука и два тука. Ще им сложим стълбове, за да са готови. Ще им сложим лампа, разбира се. Тук и тук. И ще сложим оградки. Нека да имаме оградки. Трябва да имаме оградки. Не може да нямаме оградки. Ето така. Така. Имаме в изобилие оградки, така че може да си позволим спокойно да построим толкова, колкото ни трябва. За да е работата сигурна. А, така. Тези не трябва да умират тук. Добре, тук ще сложим още една лампа. Явно нямаме. Тъмничко е. Тук. Две са много. Нямаме нужда. Първо, че струват ресурси. Тук имаме доста добро находище на желязо, в случай, че нещо ни не стигне. Така. Нека да се захваним с модули. Те не са особено сложни, просто супер скъпи. Супер скъпи, енергоземащи, така да се каже. Нека да видим какво ни трябва. Червени и зелени платки. Как ще го направим? Хайде, първо малко математика. Отново се сблъскаме с математиката. Имаме, тези се произвеждат за 15 секунди едната. 30 секунди едната. Значи две машини такива могат да захранят една такава. И 60 секунди. Отново две машини такива могат да захранят една такава. Как ще го направим? Ще направим 8, които ще захранват 4, които ще захранват 2. Аз така ги виждам нещата. Ето тук малко по-насам ще мръднем. Ще сложим една така. Една така. Нека само да видим дали всичко е наред и тогава ще продължим нататъка. Добре, ти ще отделяш тук ръчички за всъщност. Защо трябва да отделяш тук, а не направим ето така? Ти ще взимаш тук, ти ще произвеждаш това, така и така.
Трябва ти тук ще са зелените. Не, много са зелените. Не може да ги захраним. Нека да направим така. Тук ще оставяте. От тук ще взимате зелени клетки. Ето така. От тук червени клетки. Само че... Ето така ще го направим. Тук ще сложим подземка. Ето така. Ще сложим две съндъчета. Едното тука. Другото тука. Извинявайте. Двама да слагат. Така. Ти ще искаш червени платки. Съответно и ти ще искаш червени платки. Нека да ги... Не, нека да си 200. Добре. Ще сложим ток. Ток. Добре. И ще сложим ръчичка, която ще взима зелените платки. И съответно ръчичка, която ще взима и червените платки. Ето така. Добре. От тази страна ще повторим процедурата. Ето така и така. Ще сложим две машини. Хоп. Добре, и от тази страна ще оставим. А защо пуснах червените платки надолу толкова много? Защото, ако забележите, на всичките модули трябва червени платки. Тук даже вече и сини платки. Този иска модули първо ниво, сини платки и червени платки. Този иска модули второ ниво, 4 модула. Ти 4. И червени и сини платки и артефакти. Добре, easy peasy. Нищо сложно няма. Така, нека да си начертаем откъде искаме да дойдат зелените платки. Ето по този начин. Така. Те са задължителни от след това, за да имаме изравняване на линията, да не се повтаря. Тук ще трябва да удължим след малко. И нека да видим сега зелените платки, като дойдат, какво ще стане. И така. Я да видим. Работим на пълни обороти. Добре. Нека да направим още една така четворка. Хоп, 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 хоп. Може да копираме. Разбира се, че може да копираме, ама няма смисъл. То е супер бързо се случват нещата. Така, така. Така, така. И така, така. Само, че вие трябва да сте обратно. Ето така, и вие така, и така. Добре, ръчички. Така. Ток. Ток. Добре. Я само да видя всичко обърнато ли е както трябва в нужната посока, да не стане някоя грешка. Всичко работи. Тук нямате зелени платки, нека да ги докараме. Ето така. Хоп. Ето ти на тебе. Трябва да ги оставяш някъде тези скъпоценни модули. Какво може да направим ние с тези модули? Те трябва за много неща, но айде да го вземем и да вземем тази четворка. Идваме тук и вижте как има място за поставяне на модули. Ние спокойно може да ги да сложим един тук и един тук и да засилим скоростта на тази машина. Тя ще почне да хаби повече ток, но нека да ги махнем, тъй като това цялото искаме да го копираме после. Това ще увеличи разхода ни на ток, обаче искаме... Какво ще направим? Ето тук ще сложим едно синьо съндъче, на което ще му кажем искай сини платки. Така, нека видим как ще процедираме от тук нататък. Искаме е този шомпъл да слага сини платки тук. Това ще го махнем и ще сложим подземка. Ето така, да минава от тук. Даже още малко назад ще го махнем. Ето тук. Добре. Ще сложим този сепаратор тук. Защо го слагаме? За да може да разделим... А, няма да слагаш само на едно място, е приятелю. Извинявайте. Искаме да слагаш ето тук. Така. Ти ще влизаш тук. Ей, това не го удължихме достатъчно ли? Оп, ето така. Добре. Не, така не ми хареса. Не ми хареса. Ще дойдеш насам. Ето така.
Защо така се задавих? Нещо ми стана гърлото. И тук идват тези приятели. Нека да видим следващите модули. Имаме всичко. Да сложим машините. Ще сложим една тук. Те трябва да са 4. Така че ги направим стандартно. Така. Така и така. Добре. Вие, приятели, ще произвеждате модули. Скоростни модули второ ниво. Ще докараме това ето до тук. Това до тук, а това до тук. Даже това е много. Стига да е. Искаме ти да слагаш тук, тук. Ще изкарваме ето тук в една средна линия. Така и така. Добре. Искаме ти да взимаш от тук и съответно да оставяш тук. Гледаме да не се пресичат те, защото тая като остави, тая може да я вземе. Говоря за ръцете е тая. Ето така. И остава да вкараме тока в цялото това нещо. Да си пина малко чайче. Намалих драстично цигарите, благодарение на Иво, който не ми дава да пуша докато играя. Така, всичко ли имаме? Всичко имаме и работим на пълни обороти. Добре, добре. И остана да извършим последната операция, която ще е, ето, по този начин. Ще сложим тебе тук, тебе тук, стига да не преча. Имаме ли лилави инсъртери? Не, филтри. Нека да направим 5 да си имаме. Какви са тези боксове тук? Я ги вземете от мене, приятели. Така, отваряме тук и поставяме това да не ни пречи. Малко трябва да разчистим. Добре, имаме изключително много машини, които не ни трябват. Това не ни трябва. Така, така и така. Това означава... Не ги слагам тук, а ги слагам тук, за да си ги взимат и да си работят. Искам лилавите приятели да дойдат тук. Ето по този начин. Ти, приятелю, ще взимаш единствено и само... Ето тези неща. Така и така. А. Така и така казах. Добре. Тук ще сложим една линия, която ще е супер къса. Ти тука. Ти тука. Ние не сме задали какво искаме да правим. Искаме това да правиш. Ето по този начин. Искаме да взимаш от тези, а ти от тези. Да взимаш от тези. Пак ли ме бият някъде? А ти от тези. Къде? Къде? Тука горе? Тука горе. Нека да отидем да видим за какво става въпрос. Там нямаме роботи и е опасно. Даже е много опасно. Чуя се дали да ни взема танка. Стават доста настъпателни. Доста настъпателни. Тука ще може ли да минем? Пуснал съм бая... може да си мини. Добре. Пуснал съм доста слънчеви панели. Гледайте, даже тук не достига. Не знай, но защо не достига. Ха. Да не би да са ни свършили панелите. Свършили са, да. Не се произвеждат в момента. Не знай, но защо. Нека да отидем да видим тоя проблем първо да решим. Супер много панели липсват. И я да видим, тук нямаме порт, затова трябва да се връщаме всеки път. И да защитаваме. Каквото са нападнали. Я да видим какво изядахте, нещастници. Какво изядахте? Добре. Нека да ремонтираме каквото може да ремонтираме. Ще трябва да разположим още турите тук. Те също трябва да те ремонтираме. Ще ги направим 4, както си му е стандарта. Айде, айде. Те къде са се родили до мене тук, близко. Добре. Те също ще те ремонтираме. Това ще го махнем. Айде, че някой ще дойде. Ще сложим тебе тук. Тебе тука, а тебе тука.
Един тука, ще махнем всички тези стени, за да сложим повече турити, така и така. И може би ще сложим два тука, ето така. Добре. Гледай как си губя времето с някакви неща, които вместо да играят, нека да сложим тази стена, за да може да я заздравим и нея. Чук-чук. Ето така, добре. Ще вземем това и ще пуснем една линия, ето така, да не могат да минават. Тук покрай дървото. Тук имаме друго дърво, което пречи. Гадни дървета. Кой ги е наслал тези дървета тук? Кой харесва дървета? Не кажи. Ето така. Айде, елате сега, гадове мръсни. Елате и стреляйте, бе, нещастници. Елате и стреляйте да видите какво ще ви се случи. Трябва да видим и защо не произвеждаме панели. Ето така ще направим тук. Това дърво пречи. Ето така. И тук ще пуснем една линия надолу. Добре, това дърво за сега няма да го махаме, защото е като барикада. Ще го заградим отвътре. Добре. Имаме някакъв проблем тук. Не се произвежда. Защо не се произвежда те? Нека да си довършим работата. И тогава ще видим това за какво става въпрос. Че вече имаме 20 минути. Минати от епизода, а не сме направили нищо. Не, че не сме направили нищо. Имаме модулите, вече се произвеждат модули. Модули, не на тази посока, приятели. Там има супер много гадове. Добре съм се барикадирал. Ето тук идват да ме заредят. Оп. Ето за такива случаи пътечката е доста удобна, обаче има едно друго нещо. Като направим модули, ще може да произведем вече и по-хубавата броня. Вижте какво ни трябва. 3 модула за ефикасност и 3 модула за скорост, 40 платки, малко артефакти и ще направим супер мега бронята, която ще ни позволи да сложим някакви неща вътре. Какви неща? Ще видим в последствие. Специално епизод ще направя за бронята, който ще е единствено и само за бронята. Но първо трябва да стигнем до там. Как ще стигнем? Ето по този начин, като имаме модулите. Нека да сложим малко лампички. Тука. Ве тука по средата също е добре. Тука. Добре. Обаче нещо липсва тука на тези модули, нали? Да, ето първо това липсва. Така, добре. Тук ще сложим едно съндъче, на което ще кажем, искаме ти да събираш много артефакти. Ето така. Ще сложим ръчичка тук, обаче тук не става. Значи сложим дълга ръчичка. Ето така, добре. Елате да докарате артефактите, приятели, бързо. Айде. Ти ще изкарваш тук, а ти ще изкарваш тук. Слагаме две съндъчета. Така и А. Нямаме червени съндъчета. Ти да видиш, я веднага да си поръчаме. Да имаме винаги съндъчета. Може ли да си направим докато чакаме? Поне едно. Можем. Добре. Защото едно ни трябва. Ето така. И вие, приятели, като ви включим в мрежата, ще слагате тези модули. Точно тези модули. Колко? Айде по ДМ да кажем 50. Това са супер много. Супер много. Виждате колко бавно се правят. Вижте за какво става въпрос. Едвам се правят. Едвам. Мога да взема обаче, аз нали съм хитър. И да мина и да взема малко от ето тези модули второ ниво, които ги имам. И да сложа на тези момчета по един и на тебе по един. Така. Тези ще ги сложа в мрежата, тъй като след малко като копирам цялата тази история, някъде ще ги искат. Добре. Всичко е наред, нали така? Добре. Хайде това да го копираме. Отваряме си читанката. Ти нямаш работа тук. Трябва малко изчистване от време на време. Ето така, аз си ги държа нормалните. Това ще го махнем. И нещо друго може да сложим на него място. Ето това. Ето така. Ето така. И сега на негово място вижте има ръчички. Ето такова, те неща. Добре. Я да видим първо какво се случва с цялата ни система, защото ако не прегледаме назад, нещо може да се обърка. Добре, всичко е наред. Как сме с пластмасата? Имаме пластмаса, тя тече ето тук.
Извинявайте, че не приближавам, но трябва да ходя до там иначе. Вие най-вероятно си нямате на идея къде какво има в тая фабрика вече. Къде са ми панелите? Искам да разбера. Ето ги панелите. Защо нямаме панели в мрежата? Как да нямаме панели в мрежата, бе? Я да видим тук. Добре, някъде имаме грешка в цялата система. Трябва да минем и да обиколим, да видим къде точно нещо не стига. Да, ето къде е грешката. Първо трябва да излезна от тук. Липсва ни порт, който да се свързва от тук с този порт. Така че този порт, както виждате, взимаме това, за да мога и така да покажа тук. Но като го преместя, няма да се вижда. Както виждате, този порт няма връзка с тук. И затова липсват тези материали. Нека да сложим един порт временно. Временно ще го сложим ето тук. На тока. И тези неща трябва да изчезнат веднага. Виждате ли какво става? Втурнаха се войската ми. Войската ми от роботи. Красота. Красота. Браво. Браво на момчетата. На роботчетата. Те нямат пол. Нека да отидем да довършим системата. Как сме с тока? Прекрасно! Имаме 1400 панела. 1400 панела, нямам си на идея колко акумулатора имаме. Но нещата, спокойно може да махнем това. Аде? Да махнем първоначалния произход на тока. Как се казваха, забравих, леле, понякога съм много прост. Копираме цялата тази система, ето така. Разбира се, казваме. И я слагаме до тебе. А тебе те слагаме до тебе. Сега какво ще се случи с нашата красива мрежа? С нашата красива фабрика? Просто ще поуде. Ще поуде. Ето така. Ще изкараме всичко напред. Точно ни трябва още. Така. И остана тук. Това тук е леко нежелано. Добре, най-дай по-дълго ще направим този епизод, за да докараме и... Оп, взехме робот! Така, и ето, така за сега. Добре, да докараме всичко насам. Така или иначе трябва да е тука. Може би трябва да почнем малко и от другата страна да строим, но с другите неща по-нататък. Почти сме на финала. Почти сме на финала, казвам, защото имаме още малко до финала. Мисля да направя следващия епизод. Ей, гледайте какво стана тук. Мазало. Това тотално се захъби. Я да видим къде е проблема. Нямаме мед. Добре. Хубаво е да го знам за следващия епизод. Я да видим къде имаме мед. Това какво е тук? Мед е. Ето тук имаме мед, която е хубаво да бъде взета и качена нагоре. Тази е доста лакома. Ето тук имаме мед, която не е ползване, най-вероятно. Ето е медта. И тук сме си направили... Гледайте какво става с червените платки. Веднага умряха. Аз ги дублирах, разбира се. Ето тук имаме още. Супер малко са, но няма какво да направим в момента. Пластмасата също умира. И то доста сериозно. Тези неща ще се занимаваме между епизодите. А още не сме включили и другите клетки. Опа, обаче тук имаме един лек проблем. Лек проблем имаме преди всичко останало. Нека ти, приятелю, да почнеш да произвеждаш не това, а това. Така. Така и така. Добре. Ти искаме да почнеш да произвеждаш не това, а това. Изтърва ги за малко от контрол. Всъщност, моя грешка. Добре. Не е моя грешка. Моя грешка е, да. Така. Това беше първата фабрика. Какво направихме? Нещо направих не както трябва. Ето така, добре. Ти искаме да произвеждаш
това. Нека да ги взема те, да ни ви пречат тук, случайно. Добре. Искаме обаче ти, приятелю, да произвеждаш зелените модули. Така. Ти, приятелю, искаме да произвеждаш лилавите модули. Така и така. Тук има едни зелени, които се пречкат. Нека да ги вземем. На вас какво ви липсва? Защо не работите? А, нямаме зелени платки. Добре. Ти искаме да произвеждаш това. Аутосейвове. Ти ще произвеждаш това. Слизаме още малко надолу. Ти, приятелю, ще произвеждаш зелените хардкор клетки, модули, а ти, приятелю, ще произвеждаш лилавите, розови. Така, добре. Всичко е наред. Всичко е наред. Нека да ги променим и ето тези приятели. Това няма да е такова, а ще е такова. Нали? Така и така. Опа. Не. То трябва да е обикновен. Ще го сложим обикновен. Ти, как да те махна? Така и така. Ето така, добре. Аз мога ли да те махна и да те сложа? Как правя някакви глупави грешки в един момент? Къде ти е съндъчето? А, ето му го съндъчето, добре. Значи, копи. Пейст. Добре, ти също правиш също. Браво. Тук ще са лилавите, хардкор. Така и така, добре. И така, добре. Хайде да ги включим към зелените клетки и да видим какво ще стане. Ще стане мазъл. Това е ясно, че ще стане мазъл. Искаме от тук да дойдеш. Уу, колко хубаво пасна. Все едно съм го мислил по този начин. Така. Отново ти. Така, добре. И тук същата процедура. Сега ще стане... Защо се кривиш? Shift 2 и го взимаме това. Трябва да се науча да играя с бързите клавиши. В играта сме! В играта сме! Произвеждаме яко модули. Яко модули произвеждаме вече. Така че няма никакви проблеми. Ти работиш, ти работиш, ти работиш. Ти не работиш още, защото не си получил модули. Но ти вече работиш. И ти вече работиш. Браво на децата! Браво на децата! Давайте! Искам да видя модули как излизат от тука. Добре. Ами, мили приятели, мисля, че тук ще приключим с този епизод. Вижте колко хубаво се получи. Да, доста хубаво се получи този епизод. Ползотворен, така да се каже. Какво ни остава от тук нататък? От тук нататък, следващия епизод, мисля да покажа това с бронята, как се случва. Какво се прави, как се прави и така нататък. Трябва да изработим някакви нещица и ще видите за какво става въпрос. Вълшебно е, вълшебно е. Уу, Personal Roleport. Това също е много добро. След това ще преминем към ракетния силос. Създаването му и изстрелването на ракета. Обаче, преди да създадем ракетния силос, преди да изстреляме ракета, т.е. ракетния силос ще стане бързо, но преди да изстреляме ракетата, ще ни трябват други нещица. Така че, мили приятели, този бетон не ми трябва тук. Пуф, взимайте го. Мили приятели, тук ще приключим с този епизод и ще се видим в следващия. Ако ви харесва, палчето, коментирате и до нови срещи. Мир и любов! Благодаря за гледането.